Този тип не ми харесва. Издирваме ги всеки ден под камък и дърво. Телефона е зареден, готови сме за лов. Ще отида на край света, дори в Каспичан. И цялата колекция аз ще събера. Не се бави, приложението свали. О, играй с мен всяка нощ и всеки ден. Събрах и днес поредната доза хекс. Бомбите ще ги гърмим, аз и ти. Ще ги събера. Я, бой, знаеш кой? Пръжените пуканки събират лапкоин. Всеки коин ще е мой, ти не дей се бой. Ако си от нашите брат ми, влизай в строй. На високо ще катериш, койна кът го намериш. Важно не забрави да отбележиш. Що е койн е вече взет, мисли и за другите играчи, а не само за теб, човек. Щото яко аз се чувствам койна да намеря бомбата като пусна. Отивам на локацията, я погледни. Метален лапкоин, 5 звезди. По крайните квартали във Варна сме играли и за собствен лапкоин отдавна сме мечтали. Кой превари, той завари, тук така стоят нещата. Айде, брат ми, влизай в играта. Свали сега приложението Лапкоин, напълно безплатно. Лапкоин, издирвам го, Лапкоин, намерих го, Лапкоин, регистрирам го, Лапкоин, о.